По-скоро UX-а е бил в нас и ни е намерил без да го знаем. Технологията трябва да се нагажда към човека, а не обратното. Споделяй това, което знаеш, без значение колко е голямо и дали ти изглежда голямо или не. За да си успешен, трябва да познаваш хората. Но това не е само за UX, това е навсякъде. Излизаме заедно на терасата. Истината е, че за мен интервюто не е свършило. Но сменяйки средата, за тях сякаш това допълнително ги отпуска и започват да показват какви са всъщност. И това ми помага адски много аз да видя кой е човека най-подходящ за позицията, която търся в момента. Здравейте! Добре дошли в моето студио. Много съм щастлив да приветствам всички вас с реално втория епизод от сезон 1. Като днеска мой гост, бих казал, е доста специален човек. Това е Милен Донев, UX България. Като първо бих искал да дам една малка биография за него. Милен се занимава с дизайн от над 25 години. Съответно е минал през всякакви процеси, много добре знае как дори, така да кажем, всички екипи как функционират, как работят, което му е помагало винаги да си върши работата много по-добре. Също така той прекарва 5 години като Head of Design в Remix, една огромна e-commerce апликация, която всички ние използваме, аз лично много я харесвам. И другото нещо, което бих искал да споделя за Милен е, че, както вече той е пределно ясно, е основател на UX България, UX гост е в Телерик и също така, не на последно място, е ментор в ADP List, където бих казал доста е търсен. Има доста сериозен waitlist. Така че това е, което искам да дам като начало. Много ми е приятно, че си тук. Здрасти. Здравей. Благодаря ти, Павка, много. Много съм щастлив. Благодаря ти за поканата. Много се радвам да съм ти на гости. И аз съм много щастлив. Искам така да започнем с един много за мен интересен въпрос. Като цяло, хубаво, нали, в професионален план мисля, че много хора те познават. Но кой е Милен извън това? Нали, кой е Милен извън професионалния план? Какви неща, в принцип, може да ни споделиш за себе си? Какво не знаете за мен? Да, примерно. Би било много интересно, ако ми разкажеш, да речем, топ 5 неща, които малко хора знаят за теб. Окей. Добре, първо, интересното е, че всъщност аз съм такъв човек, че повечето хора, които ме познават, знаят много неща за мен. Извън професионалното. Това, което може би не знаете, е, че се занимавах с танци близо 10 години. Макар че покрай моя нюзлетър и статиите, които публикувам, винаги давам някакви препратки от миналото, неща, които ми се случвали ситуации. Това е едното нещо. Другото, което не знаят, може би в момента е, че след като миналата година се пенсионирах и реално следващите 30-40 години не е нужно да работя, но всъщност се оказва, че сега истинската работа започва. Когато работиш за себе си. И това, което не знаят, може би е, че 3 пъти в седмицата ходя на плуване и на сауна. Прекарам по 6 часа в спа център. И таблета iPad е с мен, като влезна в релакс зоната, пуснате Wi-Fi и се работи. Така че това, което мога да кажа е, че хората, които искат да вършат нещо, могат да го вършат от всяко място. С други думи се наслаждаваш на живота, на пенсионерския живот, доста добре. Когато имаш свободата да разполагаш с времето си, Джейд Бонаколта, тя е там може да се каже в General Marketing в Google, тя е страхотен човек, има подкаст, който се казва The Quiet Rich. И тя това казва: Owning a Rolex isn't near as cool as owning your time. Така че наистина да разполагаш с времето си е най-важното нещо, колкото по-рано го разбереш, толкова по-добре. Аз вече тази година ставам на 47 години, смея да твърда, че нещо, което бих искал да знам по-рано във времето, е да знае това нещо по-рано. Но както казват, нали, най-доброто време да започнеш било преди 10 на години, в следващия момент е днес. Малко като с имотите. Никога не е късно. Като с купуването на имот, нали, обикновено колкото по-рано се фаниш, толкова по-добре. Добре, и в същото време
не ми се струва толкова лесно. Да бъде, в смисъл, не всеки може да се пенсионира, може би, на толкова млада възраст. Какво реално, каква е тайната? Какво трябва да направи човек, за да постигне това нещо? Да. Ами, истината е, че малките неща, които знаем и като поговорки, нещата, които се споделят, повечето хора като те питат, нещата, които ми отговаряш, всъщност са неща, които те знаят. Да слушаш, да работиш, не е лесно, няма безплатен обяд, контактите са те са хиляди неща. Аз стартирах една рубрика сутрин в 10, където споделям неща, които съм прочел някъде, някой мой ментор ми е казал, въобще неща, които са ми помогнали. И всъщност интересното е, че това не са някакви тайни и не е нещо, което когато аз менторирам, повече понякога човек си казва, ами аз това го знам. Важното е, да го знаеш, но по какъв начин го прилагаш. Така че тайните те не са тайни. Те са известни от хиляди години. Просто хората ги е страх да действат. Да. Това ли е равносметка? Реално много често няма хъс, няма кой да ти каже, хей, нали, можеш. Това, което мога да споделя е, че всъщност много е важно, хората постоянно, ние гледаме хората около нас и си казваме, искам да съм като него, искам да съм като Павел, искам да имам подкаст. Да. Но всъщност гледаш звездите и кажеш, искам да съм като тази звезда. Но преди да бъдеш като тази звезда, прочети нейната биография. Има път. Виж откъде е започнал. Дали ти би минал по този път, по който този човек е минал. Да, абсолютно. Четеш биография и той звезда споделя. Аз бях млад, майка ми почина, аз бях много близък с нея и така нататък. Ти готов ли си да жертваш това? Има неща, които много хора... Това е момента, защо 99% от хората не успяват. Защото виждат пътя, но няма дисциплината. Но няма сигурността. Да, абсолютно. Това е, може би, най-големият проблем на много хора. Аз съм абсолютно съгласен, че имат идеи, много хубави идеи, но нещо ги спъва. Нещо ги спъва да тестват. Преценяват се, че, да речеме, ще стане грешка. Аз самия с този подкаст си казах, какво стане? Моята идея е да направя нещо, което може да се надяваме да е полезно за хората. Ако стане, ако не, това е. Така че да, това е много важна, за мен е много важен момент. Идеите са хубаво нещо, но много е важно, да направиш стъпката. Да започнеш, да има действие. Да. Стивън Кинг казва, идеите за мен са нещо много, много обикновено, много лесно. Аз моите 99 идеи ги продавам за $1. Защото без това да започнеш, идеята няма как да се реализира. Абсолютно. Когато аз в момента, това, което се занимаваме, в момента и разглеждам различни стартъпи, гледам къде мога да инвестирам, къде да помогна, дали с средства, дали с експертиза, дали с контакти. И това, което може да кажеш, идва при идеята някой и ти казва, имам идея, имам това и така, трябват ми еди какви си пари. Аз казвам, окей, мога да се портна, но искам 80% от бизнеса. 80%. Аз ти дам 100%, аз поемам 100% финансовия риск. Идеята. И това реално по-скоро, аз лично, ако на мен ми го кажеш, ще осъзная, че че реално погледнато това показва, че аз трябва да перформвам, трябва да съм добър, трябва да направя наистина, защото все едно риска е голям, ще загубя много, ако 80% от бизнеса ми се отива. И може да ми нахъса, да направя още Ти получаваш 20%, но 20% от нула не е нещо, което 20% от нула не е нещо, което би искал, но 20% от 20 милиона. Точно така. Добре, искам да питам един малко по-друг въпрос, понеже споменах, че от 25 години, от над 25 години, така си в дизайн сферата. Разкажи ни като цяло, каква беше сферата преди 20 години? Или 25, колкото си харесваш. Да. Супер, аз точно вчера бях в Нов български университет, имаше дни на изкуствен интелект.
Имаше доста колеги, доста така професори в областта от академичните среди. И това, което мога да кажа, видях се с хора, които аз като студент преди повече от 25 години съм ги срещнал там. И сега отивам и се виждам, привет, здравейте, как сте? Виждам се с хора и те ми казват, които не съм се, преди това не сме си говорили. Виждам Джустин Томс, което започна от първите хора, които преди време създадоха първи книги и така нататък. Наградите за уебсайт на годината, ABC Design and Communication, хората познават. И всъщност аз се виждам Джустин и викам, помниш ли преди повече от някъде 1999-2000 година, когато имаше Apple Expo в Музея Земята и хората събирахме се така, хората, някои нямаха компютри, за първи път ползваха интернет тогава. Те са били много скъпи. И така нататък. Аз тогава бях студент и викам, тогава се видяхме за първи път. Просто вика, знам кой си. И което от една страна ме радва, от друга ме изненадва и е много интересно. Преди 25 години, реално аз съм завършил полиграфия. Да. Аз завърших средно специално училище по полиграфия, фотография и Юлиус Фучик тук в София. Родителите ми бяха художници, дядо ми и той е голям български художник. И всъщност... Зачинат си с дизайна, така да го кажем. Точно така, но тогава нямаше интернет. Нямаше мобилни телефони, нямаше интернет, всичко беше печатно. Аз съм завършил оформление на книгата и печатни процеси. И когато станах студент, тръгнах да следвам висша полиграфия, друга паралелка ме приеха. Мислих дали инженерна специалност магистратура, мислих дали да се прехвърля след първата година, хареса ми и останах така, но тогава се появи интернета. И първите неща, всички тогава бяхме webmaster. Още студент, имах визитка, на която пише webmaster. Звучи много така сериозна професия. Само на думи, защото webmaster реално е като човек, който с всичко се занимава. Ти работиш, ти създаваш уебсайта, но ти създаваш и кода, абсолютно всичко. Тоест, това беше думата. Помня първите браузъри, Netscape навигатор, преди да стане Netscape комуникатор, Netscape беше огромен тогава, лидер. Netscape навигатор излезна, помня версията Netscape навигатор Gold. Много бяхме радостни, когато излезна, защото тя имаше вграден едитор, HTML едитор. Не пишеш в Notepad. След това излезнаха тези, дето им казват what you see is what you get. Microsoft FrontPage, Macromedia пуснаха пакетите с първия Dreamweaver и така нататък. Топ неща. Помня тогава сайтовете, въобще даже едно от топ визуалните функционалности беше в статус бара, долу на браузъра, да слагаш буква по буква да се редат някакви надписи. Това беше нещо уникално. Нормално, развива се дигиталната сфера. Сега звучи странно, но... Помня сайта на Swatch, значи аз съм с Swatch Beat точно от преди 25 секунди. Едва ли преди 25 секунди? Да, от преди 25 години, когато те пуснаха интернет време. 24 часа, защото дойде интернета, целта беше... Интернет времето е една маймунс кола с 3 цифри. Целта беше, когато има един такъв подкаст, когато се гледа по целия свят, ти пускаш маймун с кола тия 3 цифри и всеки знае, че по това време, без значение коя часова зона е. И това е интересна идея, не се задържа като време, но има го и интернет времето на този часовник. Помня, когато излезе на сайта, значи, представи си, веб страницата излиза 9 поп-ъпа, 9 квадрата. Много интуитивно ми звучи. Така. 9 поп-ъпа, където картинката на снимката на Swatch е разделена на 9 и всяка има част от тази картинка, къде тези поп-ъпи почват да се движат в екрана, докато се съберат и се види часовник. После, те нямат статус бар, но трябва да ги затвориш един по един. Това доста интересно. Звучи ми като някаква много ранна версия на анимациите в днешно време. С тези поп-ъпи, някаква загравка. Ми звучи. След това се появи Flash. Да. Тогава,
Повечето хора бяха започнали с Photoshop. Photoshop или Illustrator, да правят уебсайтовете на Photoshop или Illustrator. Само че коя година говорим? Някъде там... Това е вече този период преди повече от 20 години. Някъде там. Окей. Да. Най-ранните версии на Photoshop и Illustrator, да. Не, то версии има и по-назад още. Да, но идеята е, че тогава малко хора използваха, знаеха за Macromedia като компания. След това Adobe купи Macromedia, реално Macromedia създаде Dreamweaver, Flash, Fireworks, вместо да работим на Sketch, още го нямаше. Появи се, но той първо беше само за Mac. Тогава ние като студенти не можехме да си позволим да имаме такава техника. И всъщност Macromedia имаше един доста хубав пакет, особено Fireworks беше топ инструмент. Ние го ползвахме, след това Adobe, както в момента преди известно време Adobe се опита да купи фирма. Adobe купи Macromedia. Реално всички тези... Само че успешно. Да. Всички тези програми, някои от тях и до днес ги има. Dreamweaver го има все още. Flash го убиха още. Аз мисля, че Стив Джобс беше човек, който прозря, че това нещо е нещо, което няма да се държи дълго. Което е тежко, изисква екстеншени, хардуер, точи батерии и така нататък. Знаеш, първия iPhone не можеше да пуска флаш. Той самия хардуер на телефона не беше такъв, който да позволява. Те не са били съвместими, да. Да, но аз, когато си взех първия iPad, веднага си го джейлбрейкнах и си сложихме плагини, с които да си пускаме флаш анимациите. Въобще, да. Били са малко като Дивия Запад, като сещане. Било е много така инвентивно. Интересни времена. Добре, аз имам тук един въпрос, който малко в една друга тема искам да ти задам. Опитвам се нещо да създам тук с целия подкаст и то е всеки мой гост да задава въпрос на следващия. Така. И в предишния ми епизод Филип беше тук с нас. Супер, адмирации за Филип. Да, Филип Русев, той е страхотен човек и мой кум, който не знае, това е интересен факт. Той е страхотни неща прави и той е екипа му и като преподавател познаваме се още от Rick Academy, от UX Upskill програмата там. Аз там съм бил гост-лектор, той е бил и водещ, въобще страхотен. Да. Той в момента ти подготвя едно въпросче. И той е следния. В кой момент осъзна, че UX-ът е твоето нещо? Мога да кажа, че не съм го осъзнал. Той идва постепенно, защото когато, може би е защото съм от такова поколение, значи аз съм 78 година роден, от такова поколение, че ние не сме израсли с това. Mm-hmm. И когато ти започнеш като webmaster и почнеш да правиш сайтчета, да правиш дизайни, да работиш в агенции, да правиш реклами, да правиш кампании, всякакви неща, електронни магазини, тези неща ти научаваш, че има нещо като UX. След това научаваш, че това нещо дълги години ти си го правил на ум, без да осъзнаваш какво си прави. Тя самата дисциплина много по-нататък е била създадена като цяло. Да, по-скоро UX е бил в нас и ни е намерил без да го знаем. Добре. Аз съм абсолютно съгласен, защото реално всичко е UX. Ето в момента, тук говорейки си, ние практикуваме UX. Колкото и странно да е, вербален UX, да речем. Но да, UX е много така интересна комплексна сфера, която абсолютно съм съгласен, че тя постоянно ще се развива. Бих казал, по някакъв интересен начин, защото експириенсът на хората винаги ще се развива. Добре, съгласен съм. Хората винаги ще ги има и това, което е важно е наистина човека, технологията трябва да се нагажда към човека, а не обратното. Да, хората трябва да са на първо място. Поне ние сме гардиани на тази идея. Ние създаваме преживявания, но това, което остава накрая от тези преживявания, това са спомените и чувствата. Не е важно каква технология ще има. UX го е имало преди нас, UX го е имало преди стотици години, без значение как се е наричал и въобще дали е имал тая дума. Това да създаваш преживявания си от време оно. И
Ти създаваш преживяването за някой. Така че докато ги има хората, и UX ще го има. Технологията... Да, обаче и роботите вече почват да нали, в новата ера на AI и все повече роботизиране, като погледна някакви новини от Китай, не знам UX да не го застрашат. Така имаше едно много смешно меме, което гледах. Нали, едни хора на две картинки. На първата картинка хората стоят, идват едни роботи и казват, нали, дошли сме да ви заменим. И на следващата картинка гледаш роботите как цъкат в TikTok. Еми да, аз смятам, че това е само хайп, който най-вероятно май няма много да се задържи. Добре, сега реално ще премина малко по-към основната ни тема. Основната ни тема е да ни разкажеш, понеже все пак си основател на UX България. Това е една невероятна за мен общност. Благодаря ти. Искам така да поговорим наистина за какви са ценностите, защо е важно да има такава общност и съответно, може би първият въпрос към тебе е, доколкото проверих 4 години, почти вече има UX България, защо създаде такава общност? Какво те накара? Ами, ще ти кажа как стартира. Добре. Преди да започне UX България, бяхме поканили в Софтуни да изнеса един семинар и след семинара той проточи се. Семинара беше на тема как дизайнери и менеджери се намират един друг и работят успешно заедно. Разгледах гледната точка и от двете страни, тъй като в кариерата си аз съм бил от двете страни. И съм кандидатствал както всички останали за работа някъде и в същото време съм наемал много пъти хора. И разгледах двете гледни точки, кое е важно и за двете страни, така че да има едно успешно съжителство, успешна работа заедно и наистина и двете страни да върват заедно и да израстват. Проточи се над 3 часа с въпросите, но всъщност след това продължи и доста хора, които бяха гледали и на живо и след това на запис семинара, се свързаха с мен в LinkedIn, зададаха ми въпроси. Отговарям на всички знаят, че нали... Узивчив си. Аз обичам да съм сред хора, тъй като първият слоган на UX България беше хората са най-важни. Така че отговарях на всички и после се замислих, често повечето от тях дори имат сходни въпроси. И си казах, аз така и така отговарям на тях, но и аз ги познавам, грубо казано, един друг, макар и от един бърз разговор, но те не се познават един друг. В същото време викам, дай тия хора да ги събера и да ги запозная и всъщност това, което казвам на някой, да го чуят и другите. В същото време други хора, които са и с много повече опити и постижения от мен, да са вътре и те да дадат стойност. И това, което мога да кажа е, че е нещо, което лично мен много ме вдъхновява. Ами то си е вдъхновяващо. Като цяло да виждаш как хората започват да си взаимодействат, да си интерактват, да си помагат. А ти да си човека, който реално е, нещо като лепилото по средата, нали, дали директно ти като човек или посредством UX България, като общност, всичко това е наистина супер. Така, добре, продължаваме в темата. Какъв беше най-големият ти страх? Имаше ли нещо, и имало ли като цяло ситуации, които са те накарали да се чуеш, да продължавам ли? Имало ли моменти, в които не си бил сигурен с какво се захванал? В кое? Изцяло с UX България конкретно. UX България, да. В тази тема сме. В UX България по-скоро не. Не е имало. Това е много. Нали, и може би защото хората, това, което повтарям отново, вдъхновение и мотивация, те ти дават обратното. Аз на 10 години съм се занимавал с танци, танцувал съм на сцени и когато ти танцуваш, енергията им, когато дори ако си в батъл, ти си в средата, но хората около теб, те ти дават. Да. Ти даваш на тях, те връщат обратно. И това е нещо, което те зарежда. Тоест, също, вчера се видях с Марто Бонов от Kickflip. Ето един човек, който може да поканиш. Марто, ако гледаш, адмирации. Марто, подготвяй се. Да. Той е човек, който създаде Design Drinks и всъщност събитията Design Drinks. И всъщност, когато отидеш на едно такова събитие
и дори той тогава не е бил там, аз му казвам след това като вие, ето това е общност. Общността са хората, общността не е важно ти, нали, човека, който е създал. Да. Важно са хората, които са заедно, както мисията на US България и нашата ценност, която вярваме, е, че това е мястото, където хората си помагат и растат заедно. Да. И всъщност Марто го доказа, че когато направиш едно събитие от твоя общност и хората отидат без да е нужно ти да си там, ето това доказва, че си създал нещо стойностно. Точно. Това е много ми харесва тази мисъл, защото това е, може би, една прекрасна метрика да осъзнаеш, че има стойност. И аз смятам, че трябва това да продължи, хората да продължат да са все така приемствени към идеята за общността, защото съм сигурен, че има много примери, които можеш да ми дадеш на някакъв успех. Визирам чисто дали професионален, дали личностен, нали, на хора, които благодарение на общността са постигнали някакъв успех. Убеден съм, че има такива примери. Ако случайно се сещаш за нещо много вдъхновяващо, можеш да споделиш. Всъщност, интересното е, че срещат ме хора, които понякога аз даже не помня първия ни разговор. Тя ми казва, ти тогава това, което ми каза, така ме вдъхнови, аз кандидатствах, стартирах, въобще и е нещо невероятно. Това е нещо, което, нали, няма как да се спечели по някакъв друг начин, да се купи с пари или нещо подобно. Това е абсолютната стойност. Това връща много, като понеже споменах менторството, Любо Матеев, Любо отца, страхотен професионалист, шаут-аут за Любо. Запомнил съм нещо, което той казваше, нали, за него няма връзка ментор-менти. Връзката е ментор-ментор. Наистина, в смисъл, хората не осъзнават колко ние учим от хората срещу нас. И аз това съветвам и хората, с които си правим сесии. Нали, не това, че ти знаеш нещо и си мислиш, че аз съм начинаеш, всички останали го знаят, не винаги е така. Нали, споделяй това, което знаеш, без значение колко е голямо и дали ти изглежда голямо или не. Така е. По принцип, то е абсолютно разбираемо ментитата, които, нали, нека да не ги казваме менти, ами ментори, наши също ментори. Те много често просто би казал, че ми липсва самочувствие и то е абсолютно нормално. Нали? Като са в началото на кариерата си, те най-различни хора реално им казват най-различни неща и все още се шлифоват. Но аз също винаги се опитвам в ADP, където и двамата сте с ментори, максимално, да накарам хората да се чувстват комфортно първо с мен, да осъзнаят, че аз не съм над тях. Не целя да е това. Аз самия не се чувствам така. Не е просто да им го кажа, аз не се чувствам така. И по-скоро виждам на тази среща като момент, в който аз мога да науча нещо и аз мога да дам евентуално също нещо наобратно. И съответно за мен това е ценността наистина на менторстването. Така че, нали, в контекст на това, което ти кажеш, аз съм абсолютно съгласен с идеята. Добре, 3 ключови стъпки за успешното създаване на общност. Какво можеш да ми кажеш? Тези стъпки не са само за създаване на общност. Те са всъщност... Добре. Много ми хареса, каза, успешното създаване. Без значение какво, ако искаш да е успешно, според мен едно от най-важните неща е да си автентичен, да си истински, да слушаш хората и да знаеш къде искаш да отидеш. Да имаш фокус, да имаш посока. Много е важно да градиш доверие. И то доверието се гради с автентичността. Когато си искрен, когато си неподправен, това се усеща. Това няма как да се нали, да го изиграеш. Така иначе, защото аз лично не съм добър актьор, но всъщност дори да си добър актьор, това нещо ти трябва да... Това го казвам и в един мой семинар. Нали?
ако ти играеш дори на интервю за работа, ако ти, макар че аз не обичам да ги наричам интервюта, по-скоро срещи. И обичам опитвам се да кажа на хората, които търсят ново предизвикателство в кариерата, да отиват на тези срещи и да се чувстват равнопоставени. Защото много хора си казват, окей, аз сега примерно имам някакви... Дори не можеш да кажеш финансови проблеми, защото за да имаш финансов проблем, ти трябва да имаш финанси. Като нямаш финанси, какъв проблем имаш? Нали? Но това е много вярно казано. Но реално искам тези хора да осъзнаят, че всъщност компанията има много по-голяма нужда от тях, отколкото те от компанията. Те без компанията може да правят пари, но компанията, за да прави пари, им трябва хора, на които да делегира и които да работят за нея. Така че, когато отидеш на една такава среща, да, ти можеш да изиграеш някаква роля, но първо, ако си добър, има два сценария. Или си добър актьор, или не си. В един случай, ако си добър актьор, ти трябва тази роля, след това те очакват същия човек, който са видяли на тази среща, да го видят същия човек и на първи работен ден. Което не работи в дългосрочен план. Точно така, освен ако не градиш някакви двуличности. Да си актьор реално в живота. Като Severance. Така, това е един вариант. Ти трябва да продължаваш да играеш тази роля постоянно. Което според мен сигурно е адски трудно. Аз не мога да си представя такова нещо. Другия вариант е, не всички сме добри актьори и ще си проличи. Така че просто бъди истински. Аз това съветвам хората, които кандидатстват, и в същото време, когато аз съм наемал хора, съм се опитвал по всякакъв начин тези хора да ги предразположа, така че да се почувстват в свои води, на свое място. Когато влезнат в конферентната зала, както ти си се погрижил, всичко тук да е страхотна обстановка. Благодаря ти. Всъщност, когато влезнат, аз ги оставям да седнат, да се настанат, питам ги какво ще искат за пиене, да останат да видят къде са, оставям ги известно време сами, за да могат да видят къде са. Когато се върнат, те са седнали, избрали се своето място и аз сядам до тях. За да усетят, че те са... Ние работим в един екип и просто да се отпуснат повече. В крайна сметка, ако този човек бъде наед, той ще бъде наистина много близка част от твоя живот за дълъг период от време, нали? Смисъл. И чупейки тази бариера на дистанцията, със сигурност може за самото начало да е притеснително за човек, който, нали, е на интервю или среща, както аз също не харесвам много думата интервю. Но реално погледнато, аз лично много подкрепям този подход, защото това показва, че си открит, че си приемствен. Така че да, но това е една мисъл, която на мен лично много ми харесва и аз супер много подкрепям, че реално това трябва да е среща. Това трябва да е среща. Да, факти, не се познавате и сега може да е малко странно в началото, но първо, дизайнерите, откровено казвам, сме по-готини хора, нали, сега комуникативни. Готини хора има навсякъде. Девелопери също са готини, просто дизайнерите сме една идея по-комуникативни. Бъзгам се. И съответно, обикновено се получават нещата. В смисъл, не е нужно, да има това прешър излишен. Просто е важно човека като дойде да се почувства, че той вече работи там. Да се почувства какво ще бъде. Да му покажеш преживяването, което ще има след преживяването, да. И след това, след като мине първата част, реално аз тези хора излизаме, ние имахме в предния офис една голяма тераса и излизаме заедно на терасата. Истината е, че за мен интервюто не е свършило. Но сменяйки средата за тях... ти го познаваш постоянно. Да, абсолютно. Сякаш това допълнително ги отпуска и започват да показват какви са всъщност, и това ми помага адски много аз да видя кой е човека най-подходящ за позицията, която търся в момента. Ти реално това, което правиш, е даваш им формалното, нали, където сте на маса говорите, но в един момент отивате в малко по-неформална среда и това практически наистина сега идват на момент, че ти също, нали, човека, който интервюира, ще кажа, но се насреща,
той също е UX човек, съответно също може да разбира каква ти е стратегията, нали, да има емпатия към твоята стратегия, макар че ти си, нали, от другата страна на масата, но със сигурност това му помага да се отпусне към тебе. Така че неформалността... А много малко хора го правят. Много малко мениджъри, лидове, изобщо хората, които интервюират, няма тази практика много. Ами, бизнеса е, не бих казал странно нещо, но нещо, за което може би дизайнерите не знаят много. И въпреки, че постоянно се опитваме да казваме, нали, научете повече, как да говорите с бизнеса, какво е всъщност. Всички твои зрители на подкаста са виждали някъде Вен диаграмата за двете кръгчета, пресечени и едното е бизнес цели и другото е потребителски нужди. И всъщност, когато отидем и сме част от екипа и се занимаваме с дизайна потребителско преживяване, ние от една страна казваме, да, ние сме потребителя е най-важен. Ние сме защитници на потребителя. Трябва да слушаме потребители и така нататък. Тоест, ние имаме експертизата, как да създаваме дизайн, как да създаваме преживяване за тези потребители. Тоест, едното кръгче, ние сме топ там. Но всъщност, това, което забравяме е, че двете кръгчета са еднакви по размер. И значи ти на едното място си вдигнал нивото, докато другото ти е малко непознато. Да, ти имаш качествата да си емпатичен, но трябва просто да изместиш и посоката. Да. Това, което много ми е помагало, са така наречените, им казват на английски skip level meeting. Mm-hmm. Skip level meeting е, ти си в една компания, имаш менеджер, skip level е ти да си правиш срещи неформални, примерно на обяд, след работа и така нататък, с менеджера на твоя менеджер или човек над него. Това много помага ти да се запознаеш с тези хора. Какви са техните болки, какви са техните страхове, какви са техните нужди, как разсъждават, какво е важно за тях. И тогава още по-добре ще можеш и да намираш решения, които да успяват тези бизнес цели да ги подкрепят и не по-малко, даже за мен още по-важно е как да ги комуникираш. Да. То до някаква степен мога да кажа, че такъв тип срещи са също с превентивна цел, дори ако има някаква, например, има шанс нещо в един момент да не е изговорено или да се стигне до... Знаем, хората... Един човек, който е... Неразбирателно, с хората просто не се разбират един друг. Да. И когато аз винаги съм бил привърженик на транспарентността, винаги смятам, че единствено с транспарентност може човек да постигне качествени резултати, особено като става въпрос за екип. Не смятам, че... Нали, за мен има менеджер и лид. Менеджер е човека, който е по-свикнал с сайлос и с... не толкова се вслушва, никога по-рядко прави one-on-one, да речеме. Зависи. Не, в смисъл, да, то пак идва, субективно е, самите думи са субективни по себе си. Много зависи. Говорим, когато ти кажеш, нали, примерно, менеджер, лид, това са различни позиции, обаче... Точно, да. Вчера точно се срещна, онзи ден се срещнахме с колеги в Бартер, с UX колеги, и всъщност една колежка от Stan Vision, поздравление за Стан. Значи, между другото, който, ако си търсите позиция, Stan Vision имат отворена позиция за UX дизайнер. Това в момента, предвид какъв е пазара, е супер. Да. Ами, Стан, много хора са го виждали и го познават, но малко знаят, че примерно в студиото му е печелило няколко Awards награди. Wow. От една година той е вече и член на журито на Awards. Така че има неща, които просто... Много може да научи някой там. Той е скромен човек и никога не е казвал тези неща. Но това, колежка ме попита какво прави един project manager. И идеята е, че ние говорим за някакви титли и позиции, но в различните компании за дадената титла, която има една и съща във всички компании, човека изпълнява различна роля. Нали? Да.
ако поканиш Георги Колов от SAP, той е senior design manager в SAP. Нали, планиране. Да. леко така ще намек. Нали, да намеш. Жоро Адски заед, постоянно пътува, но... Значи по-утрано ще го почна. Да, roadmap-а ти трябва да сте. Жоро е senior design manager, отговаря за централния екип на SAP, който е тук в София. И всъщност мога да кажа, че той е страхотен лидер. И от него съм научавал страхотни неща. Той е човек, който е човек предразполагаш, подкрепяш, знае как да делегира, страхотен. Но няма да говоря за него, той ще говори сам за себе си. Да, нека оставим малко и за него. Със сигурност, нали, да върна, цялостно моята идея е, че който е над тебе, винаги трябва да е максимално транспарентен с този, който си ти. Нали. Защото само по този начин процесите вървят. Ти се чувстваш сигурен в deliverables, в каквото и да е, нали, от процеса. Така че... Важно е той да ти осигури тази сигурност. Точно така, да. Това може би е най-голямата роля на човека, който е над тебе. Аз ки голям фен на Саймън Синек и там наистина той се казва, нали, ти вече като за си лидер, ти трябва едно нещо, трябва ти последователи. Да. И всъщност ти си човек, който им осигурява тази зона на спокойствие. Ти си човек, който спира заплахите към тях. Ти не се грижиш за работата, ти се грижиш за хората, които вършат тази работа. А всъщност това са умения, които не се учат и много често в компаниите човек, който дълги години се е справил много добре като individual contributor и е доставил нали, работата. Те го казват, ти си много опитен и тръгва вече, те са две посоките към принципъл и към менеджмент позиция. И той тръгва по този път, обаче той е много е важно през годините да се вижда, че освен това, че е много добър в индивидуално да създава стойност, той през годините е надградил и е създал умения да комуникира и да води хора. И когато това се види, той вече малко вече е готов за такава менеджмент позиция. За бизнеса е много важно да открие дали този човек е по-добър в работата да я върши или в това да бъде успешен като човек, който комуникира, който пази и който наистина е истински лидер. Да. Задължително за мен комуникацията трябва да ти е на топ ниво. Просто като се замислим, за нашата сфера е много важна, а пък да си, нали, говоря, като казвам за нашата сфера, просто да си в нормален дизайнер, UX специалист. Но да си лидер и изобщо да ръководиш екип, там трябва със сигурност комуникацията да е просто перфектна. Ние си говорим за комуникация, но всъщност това, което съм правил, когато имаме една среща, създаваме нова функционалност. Вкарваш всички екипи, които са включени по някакъв начин в процес. Маркетинг, бранд и креатив, people and culture понякога. Също има продукти, които те са просто неизменна част. Sales, със сигурност legal department, инженери, development. Нали? Тези хора още в началото да знаят къде сме, къде искаме да отидем, но на такива се и много помага и за теб като дизайнер и на потребителското преживяване и на интерфейса, да можеш още от начало да виждаш това е адски ценно. Ти виждаш различни гледни точки. Кроскътинг екипите. Но второто най-ценно е ти виждаш лимитациите. Значи, не ти да направиш нещо и да кажеш, ето така трябва да се направи, и след това девелопера да ти каже, ние имаме legacy код и това в момента ще изисква рефакторинг. То всичко може. Неизпълнимо към този момент. Иска хора, време и пари. Нещо ще коства. Така че всички тези хора е много, много богато и ценно ти да научаваш от тяхната гледна точка. И това много ти помага. Но в същото време тези хора те комуникират в екипите си и имат различни термини, различни начини изразяване. Когато комуникирате заедно, това, което се случва е, че примерно един термин, различните екипи, примерно мокъп, бранд дизайнерите и UX дизайнерите може да го разберат по различен начин. И оттам вече идва мискомуникацията, едните казват това ще се направи за 2 часа, другите казват на нас трябва 2 седмици. И
Когато ти си лидер и повечето хора, нали, чуваш една и съща дума и си мислите, че става въпрос за едно и също нещо, а пък имате предвид различни неща. Да. Много хора, нали, примерно когато са на тази среща, ние каним по-джуниор колеги, много хора, нали, ги е страх пред толкова там са лидери и директори и така нататък, да попитат какво всъщност е това. Твоята работа като фасилитатор и лидер е ти да поемеш това. За теб, нали, хората се притесняват дали че ще изгубят авторитет, ако попитат и така нататък пред толкова хора. Ти да си човек, който да свали този натиск и да попиташ, какво имаш предвид? Покажи. И тогава да се изясни за всички. И в същото време, понякога пък едно, че с една и съща дума хората имат предвид различни неща, другото е, че е обратното. С много различни думи хората всъщност говорят за едно и също нещо. Аз си мисля, че бях чел в книгата на Джона Толи и много ми хареса един съвет, който той дава, и то е, че ние като дизайнери би било добре, нали, в началото, когато започва един екип, да се установи терминология, да се установи някаква... Как ще наричаме това, как ще наричаме онова, защото точно когато има различни екипи, които са въвлечени от самото начало, което е супер, така и трябва да е, съответно тези различните екипи имат различен начин да се изказват. И смятам, че наистина точно ние, UX, нали, хората сме може би тези, които трябва да го направят, или може би продакт онърите, но... Ние сме хората, които винаги сме там, винаги ще бъдем там, за да помогнем, когато има нужда. Да, точно. И сега, в крайна сметка, защо не? Дори така, това за мен е, нали, ако примерно говорим за джуниор дизайнер, и ако той каже това пред камара с синьори и стейкхолдери, каквито и да са, той ще блесне. Той директно ще направи много сериозно впечатление, че мисли, че има емпатия и че иска да помогне на процеса in the long run, нали, в дългосрочен план. Така че абсолютно подкрепям. Добре, едно нещо, което искам да те попитам, пак леко връщам темата към общността. Какво е най-ценното, което UX България дава на дизайнерите, през твоята перспектива? Те са много неща, но това, което мога да кажа е, че аз го казах и в основната ни мисия. Нали? Свързваме хората, които си помагат и растат заедно. И всъщност това са контакти, това са знания. Ние сме хората, които леко открехват вратата и ти дават един лек тласък. Да. Нали, защото много хора ги е страх в неизвестното. Всички и всъщност колкото повече растем и ставаме по-зрели като възраст, толкова повече комфортната ни зона понякога е нещо, което тръгваме вече да стоим там. Ако се замислиш в началото и спираме да правим неща за първи път. Да. Ако се замислиш в началото, когато се роди едно дете, всички неща около него, останалите му задават какво да прави. За първи път отива на детска градина, за първи път отива на училище, за първи път почва да кара колело, учи се на някакви неща. Тоест, родителите около него му дават неща и той ги започва да експериментира и да пробва и да се учи за първи път. И изграждат характера му евентуално. Точно така, но когато стигнем една възраст, ние като че ли спираме да правим неща за първи път. По-скоро ни е страх. Вече знанието ни кара да сме по-предпазливи. Да, определено, защото аз се замислям, примерно никой не съм скачал с бънджи. Съответно, нали, ето това е нещо, което мога да се... Обаче, както ти много добре каза, обаче се притеснявам, нали, смисъл, почвам да мисля рационално, дали съм склонен да го направя, защото много често децата те просто действат, нали, много по-смели са. Аз сега, дет казва, на дърти години, преди година и половина се научих да плувам. Да, и сега в момента, както казах, 3 пъти в седмицата аз ходя на басейн и на сауна парк. Нали, харесва ти? Да. Това е много готино. И в началото ми беше странно, аз на тия години ще отида там и учителката, тя да ми казва, и един мой приятел, с който сме танцували заедно, той ми казва, отиди на урок на плуване.
Викам, аз не мога да плувам. Той вика, именно! То това е целта, да се предизвикаш. Като казахме като споменахме Любо Матеев, той това нещо го казва. Значи, той много обича да ходи да играе голф. Значи, момента в който аз си платих да бъда с учител, тогава разбрах, нали, колко. Тоест, това са важни неща. В смисъл да намериш точните хора и ето като ставим настрани нали, учителя по плуване, учителя по голф, нали, това са важните неща. Да намериш ментора, без ментора ти нямаш посока. Ментора ти дава някаква посока и ментора е човека, който ти дава отговори, а те кара ти да си задаваш точните въпроси. Точно ще кара да се замислиш. Но така е. И наистина, ако някой се опитва твърде много да те наставлява, по-скоро вече не е менторстване. Отива към микроменеджмент. Отива към микроменеджмент. Което казваш. Добре. Друг въпрос, който искам да ти задам е, кои са, най-често илюзии, които дизайнерите имат за нашата сфера? Добре, ще кажа така. Понеже дизайнерите може би нямат толкова илюзии. Хората. Цялостно, други хора в продукт екипите. Изобщо, какъв ти е опита от това нещо? Какво се подава? Повечето хора знаят, че UX-а го виждат отстрани, но те виждат визуалната част. А той не всяка. И не знаят какво стои зад него. Нали? Вие сте едни хора, дето давате едни красиви, грубо казано, красиви картинки на разработчиците. Нали? Или както и в Apple казваха, нали, и Стив Джобс преди почина казваше, нали, за мен телефона няма да е да натискаш едни правоъгълници върху стъкло. Бъдещето му. Така че, но всъщност хората това виждат. Нали, визуалното. Когато ти виждаш визуално, ти лесно можеш да се сравниш. Ти, който и да поканиш и от улицата един човек, да му покажеш две картинки и да му кажеш кое според теб е по-добро. И той ще избере едно от двете. Нали, всеки може да има мнение. Всеки има мнение. Едно време учихме руски, на вкус и цвет товарищ нет. Нали. Въпрос на вкус, казал кучето и си близнало под опашката. Още една сентенция. Така че, всъщност, но при девелоперите е по-окей. Защото не може ти девелопера да те попита, добре сега, PHP ли трябва да бъде или HTML, какво, нали, или пък за приложението. Swift ли да бъде или Java. Седиш и гледаш някакви кодове, ти не мога да кажеш, докато за визуалното всеки може да види. И всъщност хората не познават процеса, но това е тук идва и зрелостта на компаниите. И ние сме хора, които се грижим за това постоянно. Да, абсолютно. Просто нашата професия е много, много лесна. От гледна точка на... Ето една илюзия. Ето това е една илюзия. Илюзията на останалите, че е много лесно. Каква му е тя работата? Това са там и сина ми има и аз имам компютър, и сина ми има Figma, натиснал си там няколко бутона, това е. Големата философия. Какво толкова? Те понякога се чудят, нали, защо ти плащат. Нали, какво толкова? И всъщност, нали, процеса, начина да създадеш едно преживяване. Нали, защото има дизайн на потребителско преживяване, има продуктов дизайн, но има customer experience, има адски много неща. Но да се върна към това, което казах в началото и в което истински вярвам. Без значение какво създаваш. Нали, най-важното е това, което остава като спомен и емоция в човека, който се е докоснал по някакъв начин до това, което си създал. Така е. И съответно трябва да сме наистина, пак да повторя темата за комуникацията, трябва да сме добри комуникатори, за да се защитаваме защо сме важни. Трябва да можеш да продаваш. Трябва да можеш да продаваш. Да. Защото... Хората дават пари за абсолютни глупости, дават се милиони за нещо, което не струва нищо. Което не казвам, че не струва нищо, просто не е нещо кой знае какво, обаче човекът е знал как да го продаде.
Да. Така говорим в тази тема. Кажи ми, примерно, няколко стратегии за успех в нашата сфера. Като кариера? Да, кариерни. Ами, едно от важните неща е наистина, аз го казах и преди, слушай хората, научи се, много хора нали, им липсват или пък не са изградили и им е трудно да изграждат уменията в така наречени меки умения. Те са изключително важни. Те са изключително важни. Аз съм голям фен на Хари Харалампиев, Старахалтен Soft Skills, но просто това да можеш ти да чуеш какво се иска от другата страна, да можеш да изслушаш, да можеш да задаваш точните въпроси. Тези неща са нещо изключително важно. Хората си казват, да бе, това го знам, ясно ми е, дай тук следващите стъпки, това трябва да направя. То не е, ето ти портфолиото, премести го това наляво, това е малко по-тъмно, тук смени цвета, нали? Да, абсолютно. Общо взето... За да си успешен, трябва да познаваш хората, но това не е само за UX, това е навсякъде. Както казахме по-рано, хората са всичко. Емпатията, хората така, нали? Ето UX процеса. Ето сега започваме да правим емпатия. Ама то, нали, стигнали сме до тази стъпка, айде започваме. Нали, не е това. Нали, ти когато изграждаш това качество, ти трябва да почувстваш тая болка на човека, ама като твоя болка. Да. Нали, и когато ти това нещо можеш да го правиш и към други екип, и към шефовете, и към бизнеса, и към потребителите, това ти дава адски много. Да. Аз също така много често съветвам на моите ментори. Съветвам ги, да, има един основен процес. Основен, който Double Diamond, почва с емпатия, започва с следстване, Design Thinking, така нататък. Но това означава, че трябва насляпо да се следва. Не е точно като шаблон. Защото всеки реално продукт, всеки проект, всяка фирма, тя си има абсолютно уникален начин, по който оперира и причина. И съответно, може би за мен една стратегия за успеха е да осъзнаваш кое ти е нужно за дадената ситуация и да успееш реално погледнато да си направиш един набор от такива подстратегии. Добре, имам този проблем, това ще направя, този проблем, това ще направя. И просто евентуално да постигнеш най-ефективният път, така да го кажа. Това, което мога да кажа е, че всъщност едно от нещата, за да си успешен, е да се научиш как да правиш компромиси. Да. Това, което ти казваш, как да приоритизираш. Защото, да, има някакъв процес, има някакви правила и така нататък. Но много е важно да научиш стратегия. Има една книга на Джоан Магрета, Understanding Michael Porter. Тя има и на български. Това е книга, която учи много за конкуренция и стратегия. Сигурно има в Discord канала. Или? Има я на английски в Discord канала. Защо го казвам? Защото който не знае, нали, UX България има много, много готин Discord канал, защото не знам колко голям процент от хората, които са в LinkedIn, са и там. Там има много ресурси. Всички членове на UX България, които са в LinkedIn групата, получават ексклюзивно достъп до Discord сервера. Точно, да. Да, но защо го казвам? Защото стратегията, какво е? Стратегията е да можеш да имаш някаква цел и всъщност ти трябва да изградиш, какво ще правиш, когато имаш ограничен ресурс. Без значение хора, пари, конкуренцията те натиска, нали, имаш малко войници срещу тебе, ти трябва да изградиш стратегия как да постигнеш твоята цел. И всъщност това е адски важно и което казахме, приоритизирането. Да можеш да кажеш, да, има някакъв процес, ама тия неща трябва да е готово утре. Трябва да постигнем еди какво си. Нали? Това, че е мръднало наляво, там нещо щупено, давай, пускай. Нали? В смисъл, трябва да можеш тези компромиси, много важно да преценяваш кои компромиси да правиш. С кое да правиш компромис. Това е адски важно. Да, не можеш да направиш компромис с
Има неща, които са много важни и с тях Аз се опитам да дам пример, обаче да замисля толкова... Просто ти ги усещаш кои са важните неща. Добре, Мило, дай да поговорим малко за бъдещето. Понеже живеем в едни времена, където все повече хора ми задаваха едни въпроси конкретно и за тебе. И ти може би, нали, вече се сещаш на къде бия. AI изяжда много работа. Нали, така всички се притесняват. Че едва ли не AI е голямо предизвикателство и как ще се справим. Сега, иска да те питам първо твоето мнение и също така, да речем, след 5 години как се представяш UX сферата? Ами, AI е нещо, което е тук отдавна. Да. Има хайп от няколко години. Всички venture capital компании инвестират изключително много в AI. В същото време нас онзи ден Вики Цуева имаше страхотна презентация и всъщност тя беше писала, нали, може би и много ми хареса това, което тя каза. Може би трябва да се замислим какво бихме правили, какво може да създадем с тази енергия, която в момента се използва за AI, нещо много по-добро. Но всъщност, както казах в началото, това е просто технология. Нали, и технологията трябва да се нагажда към хората, а не обратното. И този страх, според мен, е симулиран допълнително и не знам, човек, който знае как да разчита на себе си, знае какво иска и как има стратегията как да го постигне, за него това не е проблем, напротив, това е нещо, от което той може да печели. Тоест ти не вярваш, че AI може да унищожи целият сектор дори? Може, всичко е възможно, но от нас зависи. Човека е отзад. Човека е зад бутона, който натиска ядрените ракети. Нали? Важно е да човека, в момента много се говори за регулации, за контрол и така нататък. Да. Както казахме в началото, хората са най-важни. Но хората трябва да... Всички поколения, нали, аз съм доста така израснал в други времена, друго поколение, но всяко поколение в един момент усеща разликата, усеща, че нещо е съвсем различно, не е така, както той е живял и така нататък. Но това не би трябвало, според мен, изобщо не би трябвало да буди някакъв страх. Да. Напротив, аз това казвам на моите хора, с които се срещам по време на менторски сесии, по събития. Нали, няма да ти вземе работата, той ще ти намери нова. След 5 години? След 5 години, кой знае? Нали, трудно е, нали, да се каже. Ами, всички могат да предполагат, да. Но истината е, че от нас зависи, от всеки един от нас, и много е важно човек да знае какво е лично неговата цел и лично неговото щастие. И останалото е просто нали, един телефон, един часовник, нещо, което ти казва, нали, ти решаваш дали ще се оставиш, телефона ти казва сега пий вода, трябва да излези ходи и така нататък. Да. А ти за или против си регулациите на AI? Регулации със сигурност трябва да има. Регулациите са нещо много важно, тъй като то е със всяко нещо. Не можеш да пуснеш нещо и да оставиш хората, всеки да прави каквото си иска с него. Нека баланс трябва. Защото дори всички казват, нали, open source, open world и така нататък. Въпросът е, че дори нещо да е свободно, все пак не всички хора са добри, които го ползват. Така че е важно не какво е, а кой и за какво го ползва и как. Да, добре. Тогава пак да продължим. Един UX дизайнер в бъдеще, какви са най-ценните умения, които трябва да има за тази ера, която започва? Защо го задам този въпрос? Говорих се с мой приятел и стигнахме до едно интересно заключение, и то е: в днешно време джуниор дизайнер сравнително бързо може да стане мид дизайнер.
Само защото има много сериозни вече AI тулове, които може по някакъв начин, поне за UI нещата, да му помогне да направи сериозно портфолио, да речеме. Mid-level дизайнерите малко е по-предизвикателно пред тях, ако трябва да скочат към senior. Нали, говорим в тази ситуация с AI-а. Синьорите за сега са окей, само защото те имат малко повече опит от периода преди това как се е случвало и могат най-малкото да комуникират по един друг начин, може би. И така, и на база на това, кое може евентуално да помогне на мид дизайнерите или на джуниор, като цяло на дизайнерите да се развиват в бъдеще с тази технология? Тя технологията, всичко се учи. Дали е програма, дали е технология, дали да се учиш да си по-добър промпт инженер, нали, тези неща се учат. Това са такива умения, което е като карането на колело. Нали, имаш едно колело, което ти е AI, дава ти го и ти един по-бавно, нали, със своето темпо, един по-бързо, ти ще го научиш. Нали. Ще се научиш да пишеш по-бързо промптове, ще се научиш да знаеш точно какво да напишеш, след време даже няма да е промпт, въобще даже има всякакви неща, има нали, по мозъчни вълни направо нали, не е нужно да го казваш и да го пишеш, то да разбира какво искаш и така нататък. Да. Всякакви неща, нали, но това е инструмент. Нали, това, което го имаме и е важно да се развива, не е ти да научиш инструмента, не е да научиш фигма, не е да научиш, нали, защото сам по себе си инструмента не създава. Нали, инструментът ти дава възможности да ползваш, нали, уменията ти да ползваш инструмента, без значение дали е фигма, програмиране или каквото и да е. Тези умения ти дават възможност чрез инструмента да създаваш нещо. Нали, за мен аз постоянно обичам да работя на хартия. Тия неща, нали? Това е твой начин. Важното е хората да не спират да мечтаят. Защото когато не ти да питаш ChatGPT да ти даде 20 креативни идеи, без значение колко голям промпт си му написал и той да ти даде и ти кажеш, за това не бях се сетил. Това, което според мен е важно, е хората да не спрат да мислят. Ако спрат, защото... Да не се предоверяват, защото това докарва една мързеливост в хората. Току-що това трябва да казвам, че четох някакво проучване откакто все повече хора използват AI, се забелязва, нали, тенденция на омързеливяване на хората и все повече дори критичното мислене страда доста сериозно, и който направо директно си удря към UX сферата, защото това ни е, така да се каже, с което сме специални. Всъщност идеята е, че като говорим, нали, искаме хората, нали, да ги вдъхновим, да продължават те да мислят, да мечтаят. Не да си представиш, аз водих работилница по Creative Strategy. Да. И всъщност в началото задаваме на хората да пишат идеи, като им казвам, може да бъде всичко. Нали. Пиши си, всеки сам за себе си, пиши си идеите, може да бъде всичко, даваме им някакъв казус. Нали. Идеята, когато им кажем, нали, може да бъде всичко, те си казват, може да бъде тук милиарди долари, супер, нали, ще бъде ап, ще бъде с AI, нали, някакви такива неща. И всъщност ти гледаш, че това не е нещо, кой знае какво креативно. Ти му кажеш, нали, ако бъде магазин, летящ еднорог ще носи продуктите, това пак е всичко. Нали, пиши, идеята не е, че това ще бъде осъществено, ще се телепортират и така нататък, а просто, че това ще ти е вдъхновение за нещо друго, което може да се реализира. Но хората предварително вкарват една критична мисъл, докато още на етап, когато генерират идеите си, да ги отхвърлят. Аз ги карам да ги запишат. И това, което виждам, че някои почват да се въртат в един омагьосан кръг и да се чуят какво напишат. Аз си казвам, окей, това, което може да им помогнеш в този случай, пишеш тук, не знаеш какво да напишеш, вече написал си някакви идеи. Добре, казахме, че може да е всичко. Представи си, че имаш 1 лев бюджет. Да. Какво ще е решението? Нали? Ето това е. Да може хората да продължат да се замислят, защото ако има тази мързеливост, нали,
Да, времената, AI ще ни направи времената много лесни. Нали, всичко ще ни, едни роботи тук ще ни носят нещата, всичко ще е готово, ти още не си помислил и то ти казва 20 неща, които мога да облечеш днеска за тази особено среща. ако са ти сложили и чип, както всичко, Илон Мъск всичко обича. Всичко ти е супер лесно. Не, няма проблем. Времена, технологии. Нали, но тези лесни времена, всичко да ни е много лесно, изграждат слаби лидери. Именно. А слабите лидери до какво ще ни доведат? До трудни времена. Да, съответно ще се завъртят. Трудните времена пък ще накарат хората вече. Това е. Историята се повтаря. Да, ще изградат силни лидери. Защо? Ти ме пита, нали, какви са тайните? Аз ти казах, то си го пише в книгите и поговорките от едно време. Неволята учи. То като опре ножа до кокала, ти ще намериш решение. Обаче в момента като ти е лесно, ти вече ти е така, тук ще попитаме, но тогава хората печелят най-много, когато са били притиснати до стената. Тоест, смяташ ли, че сме в края на една ера, точно защото много почна да става лесно? Те първо започва. Така ли? Оптимист си сравнително за бъдещето. Те първо започва да се развива, да става все по-лесно и все по-лесно. Въпросът е какво ще дойде след това, но едва ли ще сме живи тук, когато дойде трудното, но не се знае. Може пък, както ти казваш, след 5 години изведнъж да стане трудно. Така че хубавото е, че човека е много адаптивно животно. Може да оцелява в различни ситуации. Въпросът е, че минусът е, че не е дошла ситуация, която да ни накара да бъдем по-креативни. Все още. Да. Един друг въпрос за бъдещето. UX е модерна професия. Бих казал, че продължава да набира немалко популярност. Според тебе има ли някакъв балон обаче? И може да се спука? Това го има в всички сфери. Да. Винаги има трендове. Едно нещо е... То е понякога... Бизнесът решава какво му трябва. Бизнесът решава какъв UX дизайнер ти трябва. Да. Той ти дава една титла, ти си Senior UX дизайнер и ти дава на фигма да цъкаш едни прототипи, които да стават бързо. И ти дава една голяма заплата, един хубав офис и ти си супер щастлив и правиш UX. Не е това. Да. Определя се от трендът върви от големите компании, определя се от много мащабни venture capital компании, всички знаят SoftBank, Sequoia и така нататък. Така че, смисъл, за мен UX не е нещо кой знае какво. Mm-hmm. Това е малко бомбата. Защо? Защото хората си казват... изказване. Да, и от човек, който се е занимавал с това 25 години. Да. Защо? Защото хората си мислят, това е супер, ето тук много пари, страхотно, нас ни ценят, ние се грижим, ние правим продукти, ние казваме какво да бъде и така нататък. Хайп, дето казваш балона. И в същото време, тръгваш с този хайп, влизаш в реалността, почваш да работиш и изведнъж, трябва да разбереш, че това е, когато го правиш, това е работа като всяка останала. Да. И не можеш, както не можеш да надценяваш, така и не можеш да подценяваш. Ако и трябва да го избереш да бъде твоето, да го правиш от сърце и душа. И наистина да ти харесва. Да ти харесва, но да е нещо, което ти се чувстваш, че ти си правилният човек за това нещо. Защото аз бях няколко месеца в Япония преди години, обиколих много градове и всъщност там чистача не иска да е лекар. Чистача иска да е най-добрият чистач. Докато при нас са много дисциплинирани като народ цялостно, това съм чувал. Не знам, ти от първо лице можеш да кажеш. Абсолютно е така. Да, продължи с мисълта, малко те спрях. Не, това е смисъл да го избереш, че е твоето, но не да гледаш паницата на други. Всички казват, тревата е зелена винаги на съседа и така нататък. Защото четох наскоро една книга „Психология на забогатяването“. Mm-hmm. Има едно нещо, много ми хареса за това какво е щастието. Какво казват, да си щастлив лесно може да се постигне. Да. Въпросът е, че хората искат да са по-щастливи от другите хора. Его. Това е много трудно, защото ние надценяваме колко са щастливи.
Да. Защото ние ги виждаме какви са и си представяме, аз като съм на негово място, аз като имам, като карам това Ферари, хората ще си мислят колко съм готин и така нататък. А всъщност ти си отвънка и не го караш и не си мислиш той колко е готин, а си мислиш ти като си там колко ще си як. Да, това е нали, много... И наценяваме, той кара колата и всъщност нали, не живее под възможностите си и финансовата му грамотност не е висока, кара на лизинг, на загуба и всъщност може да се окаже, че ти си с много, много по-финансово стабилен и добре, отколкото него, но така че ето пак нещо, което от години. Внимавай какво си пожелаваш. Да, и като... Тия истини, те не са... Въпросът е, че ние ги взимаме за даденост, всички тези поговорки, истини, които сме чули, и си казваме, това е ясно, да, чували сме го, ясно. Те са от хиляди години, въпросът е да ги вникнем и да ги осъзнаем, да помислим малко повече. Защото има много... Господ давно в кошара не вкарва, ти трябва да направиш действието и така нататък. В смисъл, но всеки казва, това го знам, кажи нещо ново, кажи те повечето пускат поста в социалните мрежи и дори силно използват AI, дето им казва и почват. 5 топ начина, които ако ти не ги използваш, не става. И дава ти, тя и Вики го разказваше, дава ти една чувство на вина, нещо, че си изпуснал и така нататък. Нали? Всеки казва, кажи ми ги тия 5 неща, топ неща, най-важното и така нататък. Те са много и всеки ги знае. Да. Въпросът е, че не ги осъзнава и не мисли за тях. Всеки иска, те му викат blueprint, иска един чертеж. Кажи ми, трябва да направя това и това. Нали? За да стане моят дизайн хубав. Тук това трябва да го преместа, тук това трябва да е колко си пиксела и така, нали? Не е това. Не е това. Така е. Какви са следващите стъпки и, така да кажа, бъдещите планове на UX България? UX България стартира, целта ми беше хората да се познават един друг. Да не е една огромна общност от хилядите, но станаха хиляди. Да, се замислих, че... Целта ми е, аз дори в момента, правихме и големи събития. Правихме заедно с Figmeister, с Smartable, с Novo правихме креативки над 400 човека. UX България правихме Epic UX над 200 човека в барата. В смисъл... То доста време не е имало, впроче. Този месец предстои. Айде! Всъщност има много неща, но хората не знаят за тях. Ще ти кажа защо. Заради това те питам този въпрос, какви са плановете. Целта ни не е... Ние доказваме, че може да съберем много хора на едно място. Да. Но истинската стойност не е когато ти отидеш на едно място, където има още 400 човека и успееш само да си кажеш здрасти с някой и толкова. Затова отскоро вече 2 месеца правим срещи, които ние кръстихме Secret UX Meetup. Даже утре предстои такава, но знаят само някои хора, които ще бъдат там. Това е покрай менторската ми програма. Защото нали, в началото аз отделям и удвоих времето, което отделям. Нали? Но ти няма как да се... Това не е устойчиво, няма как да се клонираш. И в същото време, нали, за месец и половина напред, аз имам и хора, които ми менторирам постоянно. Тоест, хора, които се повтарят и аз отделям повече време на няколко човека. Нали? Когато ти хвърляш семената, ти вече почваш да подбираш, нали, къде знаеш, че къде ще поникне. Нали, повече цениш и твоето време и времето на човека срещу теб. Това, което се случва е, че сесиите ми часовете ми за месец и половина напред са заети. Има waitlist от 25 човека, реално 26-я трябва да чака още 25 седмици, това са 6 месеца и още един. Ти не можеш да си запишеш сесия с минени и това да е след 8 месеца. Върна само тук, много се нямаше да прекъсвам, но с Филип си говорихме предишния епизод за персоналния бранд и това, което се случва с Милен, малко или много е в тази посока. В смисъл, за всички тези съвети, които Филип даде в предишния подкаст, реално това са резултати, които много често се случват с хората. Това, което реших да направя е тези тайни срещи, които събирам всички, които са в този waitlist, на живо да се видим и първо те да се запознаят един друг,
да се видим, ако не сме се виждали преди това на живо. И всеки, след това със всеки отделен персонално време да може да ни сподели неговите най-важни проблеми, не да чака 6, 7, 8 месеца. Да, нали? Се променят. И тези неща, тези по-малки сещи за мен това е много важно. Да не губя персоналното. Ти не мога да гледаш навсякъде и затова тези ще правим сега, скоро предстои, ще правим в барта, никой не знае, сега за първи път, ето ти знаеш, скоро ще правим в барта събитие, нали, общо на групата пак да се видим, ще продължим месечните, но тези по-затворени събития, за които, нали, знаят само хората, които ще бъдат, нали, кога са и къде са, те дават стойност много. И за мен това персонално отношение е адски важно и това е нещо, което не искам да се губи. Да. Добре. Аз един въпрос, който имам в тази посока. Ти каза, че, нали, в ADP просто се трупа waitlist-а ти. То е една платформа просто. Инструмент, който ползваме. Абсолютно, да. Така? Въпросът е, че и не сподели в тази посока, че правиш такива събирания физически. Обаче замисля ли се колко максимум хора можеш едновременно да събереш там и да е продуктивно? Да. Ние така стартирахме. Първо, те са 25 човека, но не всеки... Какво правя? Избирам време и място, което не е от най-удобните. Значи... Добре. Не от най-удобните, зависи. Думичката зависи, нали, знаете. Да. Удобно е, защото мястото аз живея в Изгрев, мястото е на 10 минути пеша от мен. Да, ние сме почти съседи с тебе в това отношение. В същото време мястото е много близко до метростанция, така че всъщност е удобно място. Да. Въпросът е, че срещите са рано сутрин в почивен ден и хората само най-мотивираните ще дойдат. Който наистина това ти е филтъра. Това е един от филтрите. И наистина такива неща са адски важни. Да, ти не е важно да помогнеш. Ти на един човек да помогнеш е много важно. Примерно, платформите, които са за менторски програми, понякога имат алгоритми, които не са много, да кажа така, успешни. Те може да са успешни за бизнеса на платформата, но не толкова за самото менториране. Да. Значи, ако ти правиш много сесии с много различни хора, но кратки сесии, то ти казва, нали, ти си тук много топ контрибютинг и така нататък. Но всъщност колко стойности даваш? По-добре, кое е по-важно? Да направиш 50 сесии по половин час и да направиш с 3 души сесии по 2-3 часа. Да. Нали, важно е стойността към човек. Ти на един човек да дадеш стойност, мисля, че... Това е достатъчно. Да. Добре, сега имам малко по-нестандартни въпроси към тебе. По-нестандартни визирам една идея по-лични. Казахме в началото, че ти 5 години си прекарал като хед в дизайн в Remix. Кои бяха най-големите предизвикателства в този период? Можеш ли, което не е under NDA, нали? Може да споделиш на нашата публика? Когато започнах, тогава в началото Remix отделно имаше, преди да ги купи TradeUp, и Remix имаше отделно компания, която се грижеше за IT, всичко свързано с IT на Remix. Да. И управител на компанията Емил Инджов, той беше CEO на тази компания, Rebus се казваше. Той ме покани, за да може да създадем екип, който да бъде in-house екип с UX. След като и той беше моя менеджер. След като TradeUp купи Remix, мисля, че около 40 милиона евро, тогава Емо стана CTO на компанията, пак беше мой менеджер. Едно от най-големите предизвикателства, мисля, че в началото може би наистина е комуникацията.
Защото когато ти до сега си имал външния екип и сега имаш in-house екип, това е нещо, което може би нали, трябва хората да свикнат с това. Но когато си добър лидер и успееш да покажеш ползите от даден процес, много лесно се случва. Да. В същото време, когато работиш за компания, която е публик, тогава предизвикателствата по-скоро с растеж, таргети, такива неща. Но всъщност ние тогава пуснахме един много иновативен интерфейс за станциите в самото производство, в самия огромен цех, където се обработват всичките тези дрехи. Някаква интерна апликация? То там всичко е интерно, всичко е правено in-house. Окей. Но то е UI, с който се описват дрехите. В началото беше нещо, наричахме го Input Grid, сега в момента е един UI тотално различен, който спести в пъти време, намали човешката грешка, увеличи удовлетвореността на хората, които работят с този интерфейс. Така че, в смисъл, предизвикателствата са нещо, което ти като UX дизайнер трябва да харесваш. Защото те са нещото, което дава следващото ниво на продукт, който създаваш. И като цяло причината за която си там. Ако няма предизвикателства, защо изобщо... Именно. Да. Добре, понеже тръгнахме да говорим в посоката с лидерство, какви съвети можеш да дадеш за успешно лидерство? Ние вече поговорихме, бих казал, давахме светлина в тунела, но все пак нещо друго, което смяташ, че би било полезно за някой, защото не знам кой слуша подкаста, може някой да иска да стане лидер, да е в тази стъпка от кариерата си, където има шанс от синьор да стане лидер. Какво би посъветвал, да речем, Милен, преди да беше официално встъпил в тази длъжност? Всъщност аз в предни компании, където съм бил, пак съм ръководил екипи и големи екипи, които са били в по-малък тип компания, съм ръководил по-голям екип, който всъщност е включвал и фронтенд, бекенд, маркетинг, социал маркетинг въобще. И това ми помага да познавам целият процес. Да. Много е важно първо да се научиш как да избереш точните хора. Хората, това, че аз това казвам на хората, които понякога си казват, кандидатствам, се не ме избират. Това, че не са те избрали, не значи, че не ставаш. Това значи, че просто имал някой по-подходящ. Да. Всъщност това е да намериш правилното място за теб и ти да си правилното място ти да си правилният човек за компанията. И много е важно, когато се обградиш от тези хора, да изградиш едно доверие. Жо казваше, аз като наема един човек, аз си давам 100% от доверието си. Но не е ли много трудно това в същото време? Напротив, ти даваш доверие и това дава една свобода на човека наистина да покаже най-доброто от себе си. Хората в началото се опитват да го правят в много бързи темпове. Опитват се да се доказват. Идват при теб и казват, ще направим това и това и това и това, много неща, идеи. Всъщност ти също си работи, знаеш, има един roadmap, има едни неща, Да. Както казват колегите, ние това всичкото, което ти идваш и искаш веднага да се докажеш. Ние това ще го вземем, но не в същия времеви диапазон. Да. Така че те нормални неща са. Човешкото отношение, емпатията, изграждането на връзки. Много е важно за един лидер да разпознава качествата във всеки един. Понякога си казват, тук той не го харесвам, той е много такъв. Ти научи се какъв е, защо, какви са силните му страни, какво харесва, как не да даваш нещо на някой просто така, а да даваш правилните неща на правилните хора. Тоест адаптивност. Също да можеш да си адаптивен към различните персонажи и да намираш правилния начин, по който да изкараш най-доброто от тях. Точно така. Персоналното отношение и всъщност така да успяваш да разпознаваш хората срещу теб. Да. Аз между другото в мастеркурса ми добавих специална секция за това 10 типа
профили на хора, които ти можеш да срещнеш по време на user research, да речем. Миналата година аз се познавам с Дел Майерс от години, но този път тя успя да дойде на UX София и тя е прекрасен специалист живее сега в момента в Южна Африка. Много голям опитен човек за research. Тя има книга издадена, която се нарича Hello Human. И всъщност тя показва 10 персони на хора, 10 профила на хора, които ти можеш да срещнеш. И е много важно не само ти да ги разпознаваш, но и ти да знаеш кой си. В различни ситуации ти имаш различен профил. Аз това съм го споделил. Хората, всеки може да си направи тест, да разбере той какъв е неговия профил. Аз това ще кажа, мисля, че има някакъв сайт на времето, не си спомням линка, но има буквално един сайт, знам със сигурност в интернет, който... Исках това да го оставя за накрая, но... Извинявам се. Не, сега е точният момент. Напротив. Да. Това, което искам да направя като жест и подарък към теб и към всички зрители е да пусна достъп до пълния ми мастер-клас за това какво е UX дизайн, където точно тези персони, тези профили са включени вътре и ще бъде добавено в описанието, така че ще имате връзка към пълния ми мастер-клас. Там хората ще могат да видят първо, да си направят те какъв човек са, да видят кой са и да видят какви са профилите на останалите, да се научат да разпознават хората. Това също, както ти каза, за един лидер е адски важно. Да. И всеки ще получи един темплейт, ако аз съм ето този, нали, как да се справям с този. Това е като жокер в живота направо. Абсолютно. Супер, много ти благодарим за този ресурс, така че задължително ще трябва да погледнете в описанието на този клип. Добре, имам буквално още 2 въпроса към тебе и те оставям. Бъзгам се. Аз съм тук колкото кажеш, така че въобще не се притеснявай. Знаеш, че винаги съм отворен изобщо. Абсолютно. Ти си страхотен човек и много ти благодаря за всичко до сега. Искам да ти попитам като цяло, кое е най-нелепото изискване, което си получавал в професионалния си план, нали, като UX дизайнер? Така... Много са. Разкажи ни една история, така, която да направо да скандализира. Да, кажеш ме да се замисля много са. Случка мога да се сеча, може да не е нелепо изискване, но значи, когато работих в Design Picnic студио, работих няколко години там, страхотни хора и Сашо Близнаков, който го е създал, Сашо Варов, почти всички, той е човек, който хората познават. Тогава работеше, от него съм научил адски много неща. Той в момента е CEO на NetInfo. Въобще, там имаше период, там правихме и освен сайтове имаше и рекламни кампании. И тогава още работихме на Adobe Fireworks. И имаш стотици банери и така нататък, нали, креатив с по 20 ресайза на банер и така. И най-интересното, не е нелепо изискване. За нелепо изискване ще ти спомена след малко. Добре, сега се сетих. Но най-интересното беше, нали, взимах ги, бях се мастерил. Бях си сложил екшени в програмата, всичко работеше много бързо. И тогава си казах на Дишо, на Сашо Близнак, Дишо му викаме, казах му, сега, това беше 2014 година. Викам, ще пътувам в Япония. Взимам си 2 месеца отпуска, няма да мине и така. И там беше страхотни хора, там съм прекарал чудесни години. Всичките неща направихме. Колко време си бил? 2 години и нещо, може би, нещо такова. Правихме дизайна на GoBG, който между другото още е същия дизайн. Както и да е. Няма лошо. Да, дизайнът не преходен остава във времето. Смисъл, хубаво е да видят хората как се развиват, нали? Да. Преди как е бой, сега как е. Да, но толкова стотици банери, казват, пътувай, нали, няма проблем. Връщам се и викам, как оправихме си там с банерите на Topshop, така, вече не работим с тях. Понякога, нали, това, което мога да кажа е, че обема е нещо, което ще се сблъсквате като млади дизайнери, но най-нелепото изискване е, значи в Market България прекарах доста време. Преди това, нали,
правихме на първия завод за преработка на отпадъци в България, когато се създаде. Тогава огромен, най-добрата технология на Балкански полуостров, тук огромно, най-модерно и така нататък. Отива Бойко Борисов, пререзва лентата и така. Отиваме ние в кабинета на директора и показвам един ще правим сайт. Така, отиваме, аз с селс хората и така, показвам един сайт на конкуренцията, гледа го и казва, този сайт виждаш ли го? Ето, искам да го убия. Искам да е зелено, да лъха на екология. Значи, и всъщност беше доста така релевантно изискване, но... Доста on point. С такива, тогава правихме на всички казина в София, искаха по 20 варианта. Въобще, много... Това са стотици хиляди сайтове, които сме правили през годините. Но да, има... то не е до изискването. Плюсът е, че ти се срещаш с всякакви хора, на всякакви позиции и градиш много опит с това как да комуникираш с хората. Да, добре казвам. Така че дори едно такова изискване, което на пръв поглед изглежда така провокативно, си кажеш и очакваш от той какво ти казва, всъщност то те учи адски много. И това са нещата, за които хората трябва да търсят. Да. Добре. Супер. Ами на финалната права сме. Искам да те попитам един въпрос, който така смятам да питам всеки следващ мой гост. Какъв въпрос би задал на следващият ни гост? Това е много интересно. Ами към следващия гост бих задал въпрос, който би се сторил не толкова свързан с UX, но да ни каже какво беше най-хубавото нещо, което му се случи вчера. Окей, добре. Значи в деня, в който той е в подкаста ти, на предния ден, кое е било най-хубавото нещо, което му се е случило. Добре. Защо ти го казвам? Защото повечето хора много лесно виждат негативните неща. Да. И когато трябва да избереш нещо, което е било наистина най-хубавото, така да се замислиш. И наистина е много интересно да се види. Да, определено въпросът е много... Не очаквах такъв въпрос, но ми харесва. Така че следващият ни гост ще е интересно да видим какво ще отговори. Да, въпросът ми със сигурност не е кои са 5 плагина на Figma, които ползваш всеки ден. Нали по-рано казахме, че това е просто един тул. Рано или късно и той ще остаре и така. Ами добре, много съм ти благодарен, че прекара това време с мене. Беше много приятен разговор. Аз те благодаря за поканата. И като цяло наистина надявам се да е било полезно за всички вас, за нашите слушатели. Ако е било така, сега е момента да споделя, че имаме Patreon акаунт, в който може да ни подкрепите. Съответно, с благодарение на това ние ще ставаме все по-добри. И се надяваме съответно да продължим с много още сезони. Така че много благодарим за всичко и така. Страхотен старт и успех! Много ти благодаря. Благодаря ти аз.